Гледай сега. На червено си спряла. На червено ще си спряла. Как ще спираш на червено, бе? Нема спираш на червено, бе! Гледай си, какво ти казвам, бе? Нема да спираш на червено! Някой беше написал във Фейсбук, че всички, които им става скучно, се опитват да карат както трябва в Сан Андреас. Дама, не! Аз не се опитвам да карам правилно. Аз съм невидим. Никой не ме вижда. Невидим съм. О, да. Никой не вижда къде съм. О, и полицията не ме вижда. Хе-хе-хе, motherfucker. Чакай малко. Чакай. Изморих се, бягам. Да, така, бе. Да. Добре, че си ти, брато. Леле. Ще умра от това ходене направо. О, мерси, брато, мерси. Бегай от тук, бе. Оле, бързо, имаме повикване, някой е умрял, трябва да бързо да го съживим. Бързо. О, не мога, минавам тук по прекия път, по прекия път. Бегай от тук, минавам. Бегай, линейката минава. О, shit, motherfucker! О, fuck. О, не ставам за линейка. Оле, как съм гладен. Пич, дай ми един хот-дог. О, мерси, брато. Много як. Чакай, мак. Това има вкусна... Абе, това има вкусна курва! The fucking shit, motherfucker! Ще ми продаваш ти тук хот-дог с вкусна хуй? Педерас. Бегай от тук, бе. Бегай, и ти ли ще ми продаваш хуй на клечка? Бегай от тук, ще ми продавате хуй на клечка. Тапанари. Bitches. А сега, дами и господа, ще ви покажа как най-лесно се става супергерой. Много е просто. Взимате си един бенфикс, готвите се за скок, скачате и сте супергерой. Здравейте на всички, аз съм Травис Бастарма и това е Jackass. Oh yeah! Oh shit! Oh motherfucker! Минавай! Минавай, бе! Абе, ти няма ли минаваш, бе? Минавай, бе! Oh, fucking piece of... Абе, аз режа асфалта, бе. What the fuck is this motherfucking shit? Oh, man. Изпиках се, така. О, да видим сега колата до къде стигнава, заредила ли се? Oh, shit. Окей, ще вървим пеша. Отивам на пикник. О, да, отивам на пикник. Никъде не отивам си. Хубаво е да се режеш, когато имаш колело до тебе си. Йоп. Първа, втора, трета, пета, седма, девета. О, шит! Така, първа, втора. О, motherfucker. Fuck this shit. Оу! Май пак съм пеша. Целият този хотел е мой. Аз пия във водата, бич. Така. Йоп. Да ви го нашибам на всички от тротуара. Аз ходя по колите и не ми пука, motherfucker. Няма тротуари за мен. Аз си ходя по колите. О, да. Имаш ли нещо ми кажеш, бе? Та, както ви казвам... Аз съм храст. Гадост, вече не съм храст. What the fuck is that shit? Абе, що ли ви се изсера в басейна?